изключително противоречив ден. Не съм готов да взимам решение, без да имам пълната картина. Това съм аз. Спокойна нощ, ден. Сега какво става с нас? Що е така, Торо? Не може да вземе решение. Без да има пълната картина. Нещо се случва, малко съм в ступор, защото развоя на събитията е доста странен. Даже не разбрах какво точно се случи. Това е било като грим. За мен сред ясно небе. Много неочаквано. Не съм неочаквано. Аз не очаквах това да се случи. Просто иска да обмисли. Трудно му е да реши. Наистина не знам какво да очаквам да се случва от сега нататък. Просто не знам. Виждам Доста далеч. против. Много странно. Тоест 9. А те колко бяха на срещата? 8-7. Обаче вече се получи рост. и Валерия се получи роста. Благодаря. Аз се чувствам наистина облегчена, че Алек прекрати раздаването на розите, защото наистина аз много държа на истината и на справедливостта. Нямаше по-правилно решение за мен в ситуацията. Раде? Да. Нямам думи, не стига. Нямам думи. Какво? Защо нямаш думи? Не случва, защото всяка неща. Защото за мен не е нормално. Това, което се случва. Церемонията беше необичайна, различна, разтърсваща. Не знам какво да очаквам, защото вече нещата се случват по много по-забързан начин, много по-интензивен начин. Но се надявам поне да имам среща с него и да мога да му кажа всичко това, което съм почувствала по време на церемонията. И да му споделя, че неговото решение по някакъв начин ме е наранило.